правят пари само с 2 подписа. Намираме се в един от най-подценяваните квартали в София, според мене, който е Овча купол старата част, близо до новото метро Мизия. Това е проект, който аз и моята сестра се включихме много отрано. Едно от най-красивите блокчета в тази част на София, който по проект, между другото, изглежда много подобен на няколко проекта, в които инвестираме в Цюрих. Това блокче, инвестирането на зелено, покупката на един двустаен, тристаен апартамент тук, може да ви направи доста добра печалба за кратко време. Това е пример как вие взимате на предварителен договор много отрано, на добри цени, вярвате в строителя, защото той е много стабилен и той ви прави такъв продукт. А най-хубавото от това нещо е, че всъщност този парк никога няма да бъде застроен и има проект, как да се направи всъщност като подобие на Южния парк. Ето ви една идея как може да печелите без да се занимавате с ремонти и без да правите фикс and флип. Просто трябва да изберете правилния инвеститор, правилното място, което да е подценено с, разбира се, и правилната гледка.